Огледалце, огледалце, я кажи, коя е най-красива на земята? Лев Толстой, може, Лев Николай Евич. Верно, имаше и жена. Ужас! Има по-красива от мен? Не е възможно. Ех, имаше една Левтера. Опита се една да бъде по-красива от мен. Живее в Самоков. Дойде в къщи. Но не успя. Така. Чай си махне и другото око, че не мога виждам нещо. Тя ще бъде умъртвена на часа. Брака стана здрав. Вече по-често се чуват хубави неща, хубави думи, като обичам те. Как ще се случи? Ами трябва да е чисто луда. Ночка е темна и тиха, пойдем, мы пойдем с конем по полю вдвоем, мы пойдем, дрожь горе, по полю вдвоем.